Здравейте, приятели, здравейте, колеги! Това е втората част на видеото за насоките на Европейското кардиологично дружество за диагнози и поведение на сърдечно-съдови заболявания в хода на пандемията с COVID-19. Ако не сте успели да видите първото ми видео, все още имате време да го направите и вие гледате Cardiology for You. Аз съм доцент Яна Симова. Абонирайте се, натиснете звънчето, за да получавате известия за всяко ново моя видео, ако не сте го направили, ако сте го направили, благодаря ви за това. Започваме с втората част на разглеждането на насоките на Европейското кардиологично дружество. Документът е достъпен на сайта на Европейското кардиологично дружество, но аз тук ви го предавам в един по-лесен, приятен, лесно смилаем вариант. Този път ще си говорим за нещо изключително важно. Предпазните средства. Това е което ще ни запази нас, здравните работници, лекарите, да продължим да се грижим за нашите пациенти. Знаете колко много лекари се заразяват, медицински сестри, разбира се, неприятно е, но има и смъртни случаи, така че, колеги, изключително важно е да се ползват предпазни средства. Започвам с общите препоръки към здравните работници за предпазване от инфектиране. Сега основно е да се мониторира здравния статус на всички медицински работници, включително температурата им, респираторни симптоми. Ако има такива симптоми, този здравен персонал трябва веднага да бъде изолиран, да се направят всички необходими тестове и да не контактува с други колеги или с пациенти. Симптомите, които търсим, включват температура над 37,2, която обаче може да не е постоянно налична, може то да има, то да я няма. Също други симптоми са кашлица, задух, болка в гърлото. Много характерно, наскоро се говори, че тези симптоми са и доста специфични. Аносмията и агелузията, загубата на мирис и загубата на вкус. Също мускулни болки, гадене и повръщане, диария, болки в корема, главоболие, хрема и умора. Сега, препоръчва се за здравните работници през цялото време, докато са в болница, да носят маски. Тогава, когато имат контакт с подозрителни, съмнителни или доказани COVID-19 пациенти, трябва да носят по-високо ниво на протекция на маски, като това са FFP2, FFP3 или N95. Важно е здравните работници да пазят своите близки вкъщи, особено когато живеят с по-възрастни хора и с хора с съпътстващи заболявания. В тези случаи дори се препоръчва социално дистанциране. Освен това, здравните работници дори и вкъщи, дори и като излизат не в болница навън, е добре винаги да носят маски. Препоръчва се на ниво болница да се лимитира вирусния товар, който как може да се направи, като се отлагат или отменят плановите процедури, като се скъсява престоя на пациентите в болница, като се създава отделен поток от пациенти, които са със съмнение за COVID-19, такива, които не са през отделни входове, така да се каже, на болницата, като персонала, който има контакт с съмнителните болни, се ограничи до минимум. Освен това, много е важно да се създадат условия за социално дистанциране в самата болница, както на персонала, така и на пациентите. И не без значение е тези здравни работници, които са в повишен риск с придружаващи заболявания, бременни или бремени, при тях с особено внимание, с работа в по-малко рискови части на болницата или посменни отпуски и болнични. Сега, какъв е рисковият статус на пациента в зависимост от това на какво ниво е доказана неговата инфекция? Имаме, разбира се, потвърдените случаи. Това са пациенти, при които имаме лабораторно доказана SARS-CoV-2 инфекция, независимо от това какви са симптомите и белезите на пациента. А втори вариант е тук, когато имаме вероятни случаи. Това
това е случай, който е подозрителен, но за който тестовете все още не са дали окончателен резултат, или случай, който е подозрителен, но при него не могат по някаква причина да се направят тестове. Така, имаме вероятни случаи. Тук влизат пациенти с температури или поне един симптом, съвместим с SARS-CoV-2 инфекция и анамнеза за пътуване или живеене в място с висока честота на разпространение на COVID-19 в последните 14 дни. Тук влизат и такива пациенти отново с температура или поне един друг симптом съвместим с COVID-19 инфекция, които са били в контакт с потвърден или вероятен случай с COVID-19 в последните 14 дни, и пациенти с симптоми с остра белодробна недостатъчност или при които се налага хоспитализация при тях липсва алтернативна диагноза, която да обясни клиничното им състояние. И за негативни се водят тези случаи, като например хора без симптоми на COVID-19, които са имали контакт с потвърден или вероятен случай с COVID-19, но при които тестът SARS-CoV-2 е отрицателен. Или също така подозрителни случаи с два отрицателни теста, или пациент с COVID, който се е възстановил и има два последователни теста с интервал най-малко от 48 часа. Това са негативните случаи. И така, минаваме на това какво ниво на протекция трябва да се осигурява от медицинските работници. Първо ниво на протекция, най-ниското ниво, това е използването на еднократни хирургични шапки, еднократни хирургични маски, работни униформи и латексови ръкавици. Това се използва в началния триаж на пациентите и в амбулаторни условия работа с пациенти, за които не се подозира да имат SARS-CoV-2 инфекция или са малко вероятни за такава. Второ ниво на протекция. Тук се използват отново еднократни хирургични шапки, медицински маски, които включват по-високо ниво на протекция, N95 или FFP2, работна униформа, върху която се слага допълнителна униформа, непромокаема, хирургически ръкавици и очила. Кога се прави такъв тип, такова ниво 2 на протекция? Когато имаме подозрителни, съмнителни болни за SARS-CoV-2, те самите е добре да носят хирургически маски. Когато работим амбулатория с подозрителни болни, когато работим в изолационни отделения или в спешни ICU зони, когато се взимат проби, но не респираторни проби от подозрителни или потвърдени SARS-CoV-2 пациенти, при трансезофагиални изследвания, това също е много важно, трябва да се взима второ ниво на протекция с всичките тези средства, и при перкутанни инвазивни процедури при пациенти, които се съмняваме или имат потвърдена SARS-CoV-2 инфекция, и също при чистенето на всички тези диагностични или терапевтични инструменти, които са използвани за горните методи, които посочих. И най-високото ниво 3 на протекция включва отново еднократна хирургична шапка, медицинска маска за протекция най-висок клас FFP3, работна униформа, върху която се слага допълнително предпазно облекло, хирургични ръкавици, два слоя в случая,
пълна респираторна защита на лицето, например шлем. И това се използва тогава, когато вършим нещо свързано с аерозол, с генериране на аерозол. Това е, например, когато се взимат назофарингеални проби или когато се прави интубация, ендотрахеална интубация или процедури доказани случаи на SARS-CoV-2, при които има риск за аеролизиране на секрети и висок риск от заразяване на персонала. Това са маските, за които стана дума. Виждате обикновената хирургическа маска ниво 2 на протекция FFP2. Същата е и N95 и най-високото ниво FFP3. Много е важно как се облича и как се събличат предпазните средства. По отношение на обличането, първо се слагат работно облекло и обувки, ръцете се измиват, слага се еднократната шапка, слага се медицинската маска с високо ниво на протекция, слагат се вътрешния слой ръкавици, а след това се слагат очилата и второто защитно непромокаемо облекло, накрая се слагат вторият чифт хирургични ръкавици. Махането е също не по-малко важно, понеже тогава има много висок риск да се зарази човек с секрети, полепнали по външния слой на защитното му облекло. Първо се маха външния слой хирургически ръкавици, измиват се ръцете върху вътрешните хирургични ръкавици. След това се маха вторият защитен слой дрехи, след което отново се измиват ръцете, маха се шапката, отново се измиват ръцете, махат се очилата, маската, отново се измиват ръцете, маха се след това шапката, отново се измиват ръцете, най-накрая се махат вътрешните ръкавици и човека си остава с работното облекло и обувки. Освен пазане на медицински персонал, важно е да се пазят и пациентите, защото особено пациентите с сърдечно-съдови заболявания трябва да бъдат внимателно пазени от SARS-CoV-2 инфекция заради лошата прогноза в тази конкретна популация. Те трябва да се обучават за лично предпазване, за предпочитане с илюстрации, да им се осигури възможно най-кратък болничен престой, което намалява експозицията на вируса както на пациента, така и на персонала, да се осигури достатъчен ресурс за сърдечно-съдова спешност, както за инфектираните, така и за неинфектираните болни, по възможност да се отлагат плановите диагностични и терапевтични процедури и да се спазва социално дистанциране вътре в болниците, в фоайетата на болниците, приемните отделения, чакалните, да се създадат и за администрацията съответните бариерни методи. Ето един пример за илюстрация за това как пациентите трябва да се пазят, да избягват близък контакт с хора, които им изглеждат болни, да си мият често ръцете с сапун и вода за поне 20 секунди на всяко миене и да закриват носа и устата, когато кихат, и то не както е показано тук с ръце, може би има и салфетка, но по-скоро в лаката, за да не се разпространява след това с ръцете. Другата важна тема, която ще засегна сега, това е триажа. Изключително важно
за пациентите. Тук се създава един феномен, че високият приоритет за пациентите с COVID-19 инфекция може да компрометира бързия триаж на не COVID-19 болните, които имат сърдечно-съдови заболявания. От друга страна, подходящият да я пробваме да не го правиш цялото. Това не е за картона, че да, не започнем от триажа.